Фидермания, привет! Намираме се на язовир Любеново. Преди около час и половина някъде стартирахме риболова. Място наистина е уникално, изключително добре устроено. Аз съм на сектор 14. Виждате, зад всеки сектор си има изградена беседка с барбекю, пейка. И днес риболуваме на метод фидер. За храничка съм разбъркал Champion Fit Sweet Corn, Champion Fit фидер. Оп. Нещо се случва в Фидермания. Ето лек, сгъваме. После ще обясня за храничките. Да му дадем шанс. Да довърша само Champion Fit Betaine Green с F1 Dark. Много си я харесвам тази комбинация. И пелетки 2 мм Spicy Sweet и Squid. За лафтърчета жълтите минитата на рингърсчета, които са, и аутсорца, една идея по-големи. Какво стана с рибката? Може и да се отказа, но нищо, ние ще понастояваме. Няма да презамятам. Аз преди малко съм презаметнал. В момента се изпъл линията. Анулираме на оп. Айде. Айде, напъни положението сега малко. Дай, точно така. Оп. Маняци, потегля. Пак отпуска и е. Опа. Маняци, леко ни натегна. Айде, Фидермания, хубав и успешен ден. Фидермания, топ.